изправени до края, до карирания флаг в състезателно темпо. Флагата на сигурността. Зелен флаг и рестарт на състезанието. Начало на колоната Пламен Атанасов. То с бенето, дай къде ще се удари с Форда в първия завой така. Какво става? БМВ има бабо стигна. Какви БМВ-та горе въобще? Да си виж тук стигна, бе. Али, Форда изпревари Голфа. И БМВ-та изпревари Голфа. Правото не може да се развърти. Голфа го минаха и двамата. Голфа е предно предание, иначе с огромна проблема. Път напред. Тук му дърпа много. Турбината просто. Що е такова? Каква разлика му прави? БМВ-то атмосферно сигурно е V10. Сигурното е новата М5, скоро 500. Ланчета са били два едва там. Значи, Голфа сме го гледали на писта, беше за страшно добри времена. Там е малко по-дълги правила. Голфа има проблем обаче. Път избра Петър Петров, това реши да прибере своята ланча в сервизната зона. Спукана е предна дясна гума на този състезател и това е причинило напускането на състезателната дистанция. Там гледам продават нови гуми. Вижте, Мицубиши стигна БМВ-то. И така явно това е тройката, която ще спори за разпределението на местата на подиума. Пламен Атанасов. А и ние поясним, че успя да мине една позиция напред в тази зона. Що сега? Гледай. Гледаш ли? Както спрял го минава. Новите технологии не са за пренебрегване. Не са за подценяване изобщо. Ама, като и е спещак не бяга,